Последният работен ден преди празничните дни търновци масово все още оглеждат и набелязват подаръци от предлаганата разнообразна стока в магазините. За разлика от предишни години, когато поне 5-6-7 дена преди Коледа имаше по-голям пик, сега в момента е последните 2-3 дни пика и нещата се очертава да са малко по-трудни и тежки тези дни. Сега обаче някои от артикулите са по-ограничени, тъй като някои от тях са се изчерпали преди седмица. Този магазин всяка година залагат на нови неща, внесени от чужбина. А оказва се, хората са отворени към креативните и нестандартни подаръци. Аз, примерно, бих заложил на едни свещички, които ние внасяме от Германия. Ленчета, ангелчета, бих заложил на ръчно правените късмети. Също така, едни фигури, които са с плетени шапчици. Те също са наш нос. И е нещо малко по-различно и по-нестандартно. Аз бих заложил на нещо такова, ако правя подарък за близки и за приятели. Практичните подаръци също остават на мода. Сумата, която хората отделят, за да зарадват своите близки, е различна, в зависимост от бюджета, с който разполагат. Сега покрай Коледа хората много не обръщат внимание на сумичките, по-скоро искат да направят нещо от сърце. И затова се стараят подаръците да са максимално красиви, стойностни и толкова много не се влияят от цените. Пик в търсенето на подаръци се очаква и в последните дни преди Нова година.